Продължаваме нататък с един друг много интересен и бих казал изключително ключов за българската икономика сектор, за туризма. Ще си говорим с Полина Карастоянова, изпълнителен директор на Националния борд по туризъм. Заповядайте. Сега чухте какво си говорихме с Жулета и с Станислав. В туризма как стоят нещата? Проблем ли е това всъщност, че за пореден път очевидно ще се отложи влизането в еврозоната? Всъщност повечето компании от сектора положително ли са настроени към целия този процес? Стои ли при тях въпроса за нетната полза, която коментирахме тук? И как гледат на този въпрос? Благодаря ви за поканата. Поздравления за организаторите и за партньорите на събитието. Уважаеми дами и господа, приятели, съмишленици. Туризмът е в еврозоната отдавна, тъй като разказът за туризма има две интерпретации, две посоки. Едната е през икономическите параметри, икономическите и финансови параметри, а другият разказ е емоционален. Дотолкова, доколкото дискусията държи фокус върху финансово-икономическите параметри, трябва да кажем, да, че всъщност туризмът е ключов сектор за националната икономика, генерира близо 14% от брутният вътрешен продукт на страната. Той е един локомотив, който навързва вагони на подизпълнители, на доставчици на стоки и услуги, създава между 300 и 500 хиляди работни места в активната и в така междусезонната част на годината и е експортна индустрия на място. В този смисъл тази кратка дефиниция, която ви предлагам, всъщност дава и отговор на твърдението, че българският туризъм е в еврозоната, тъй като практически всички цени, които се договарят с нашите контрагенти, с чуждестранните туроператори, с партньори и клиенти, са базирани на еврооферти. Дори и за държави, които примерно не са членове, като Чехия. Кажем. Да, а в същото време просто от гледна точка на българското законодателство се обявяват и цени в лева. Така че за всеки турист, бил той българин или чуждестранен наш гост, основната цена, основната оферта е формирана на евробаза. А за всеки участник в туристическата индустрия, било той инвеститор или управляващ туристическият бизнес, отново основните калкулации се правят на база евро, тъй като голяма част от договорите, с които са обвързани инвеститорите в дългосрочен план, с международните туроператори, с международните хотелски вериги, те, разбира се, са също базирани на еврото. Така че от тази гледна точка можем да кажем, че туризмът е вероятно в най-висока степен работещият в реални условия де-факто сектор икономически, според параметрите, изискванията на еврозоната, просто де юре е необходимо да показва и да се базира в предложенията си и на левовите съответно измерения. Темата за изсветляването на икономическите процеси, която завършихме предходния разговор, тя присъства ли като тема все още и там? И може ли еврозоната да катализира някакви процеси? Да. Това, което можем да кажем за туризмът е, че той е един от най-силно регулираните и най-строго контролирани сектори. Практически почти няма контролираща институция, която в функциите и правомощията й да не влизат съответно дейности, свързани с туризма. Има много строга регулаторна рамка от гледна точка на работата на хотелиери, на туроператори, на екскурзоводи, на всички участници в процеса. Така че едва ли допълнителна някаква файн-тюнинг на някаква юридическа рамка би могла да създаде някакво неудобство. Така или иначе има висока степен на гъвкавост от гледна точка на работещите в туризма, за да могат да реагират на всички форми на контрол и на регулации. Вие споменахте за цените, така ако може да кажем грубо, етикетирането на туристическите услуги. Те отдавна са
се обявяват, особено за чуждестранните туристи. Няма как, освен в евро. Други административни процеси, които биха могли да бъдат засегнати, утежнени. Ето тук господин Помдончев обясни за превалутирането, примерно отчети на капитали. Това е същото и важи и за вас ли? Да, това е загуба на житейско време и загуба на средства едновременно. Защото превалутирането всъщност е една чиста загуба на ресурс, времеви и финансов, покрай такси и всичко. Да. Но ние по принцип трябва да отворим малко очите си и като общество да се замислим след 2007 година или приемането на България в Европейския съюз, какво се случва с нас и защо не сме в състояние да формулираме нито една голяма национална цел, за която да създадем положителна енергия. Ще кажа, че говоренето за еврозоната и за Шенген е в много голяма степен техническо, лишено от политически ентусиазъм и всъщност ние говорим за едни средства за подобряване на живота на българските граждани. Ние трябва да гледаме на Шенген и на еврозоната като на автомобил, като на самолет, като на средство, с което се придвижваме по-бързо към по-добър начин на живот. Да, бихме могли да стигнем на края на света, може би да вървим към тази цел цял живот, пеша, но можем да стигнем и за 12 часа с един самолет. Така че въпрос на избор е как стигаме и как реализираме една цел. Повече от 10 години загуби нашето поколение в това да слуша от коя квота във Висшия съдебен съвет ще има 3 души и от коя квота ще има 4 души. И това ни беше представено като събитието на събитията и целта на живота ни. Нищо подобно, това е технология. За нас като граждани е важно политиците да си свършат работата и да структурират технологията, а ние да получим бърз, ефективен и справедлив съдебен процес. Но ето, вместо да говорим за целите и за ползите от тези цели, в частност се връщам на разговора ни за еврозоната, ние говорим за някакви миши стъпки и едни плашила, с които всъщност е изпълнен разговора. А на нас ни трябва лъвски скок. Виждаме, че го правят пред очите ни. В предишният разговор колегите неколкократно дадоха за пример Хърватска. Но аз ще ви обърна внимание на Румъния. Тя пред очите ни се превръща в шампион. Тя се превръща в следващата дестинация уау на европейската карта. Допреди 10-12 години ние изобщо не си помисляхме да възприемем Румъния като конкурентна туристическа дестинация. Но тя направи нещо много умно. Тя формулира политическа, държавническа стратегия по отношение на туризма, не като сфера на обслужване на цената на шезлонгите, цацата и бирата, а като мощен индустриален механизъм за развитие, за промоция, за международна репутация и авторитет. Тогава поканиха 6 от водещите консултантски компании на света и те създадоха за Румъния концепцията Carpathian Gardens, защото оцениха, че това е най-големия капитал на Румъния. Красотата и биоразнообразието на Карпатите, а не студените морски плажове или ски възможностите, които далеч не могат да се състезават с Италия, Франция или Австрия. Така че от този момент нататък те надграждат. В плана за възстановяване и устойчивост заделиха над 100 милиона евро, за да продължат тази концепция, да изграждат велоалеи, да правят достъпна природата. А ние сме обградени като с някаква невидима ограда, с блиндирано стъкло, нашите планини са недостъпни. Ако ние с вас сега искаме след 30 минути да бъдем на върхът на Витоша, ние няма с какво да отидем. Това е ограбване на нашия публичен национален капитал, защото природните дадености са всъщност най-голямото ни богатство, те са нашето наследство, но трябва да бъдат достъпни, а не така да кажем бутикова територия за елитни спортисти или опитни планинари. Понеже няколко пъти дахме примерно с Хърватия
Важно ли е за България като дестинация само това да се промени, да стане част от валутния съюз? Без никакво съмнение. Има ли някакъв емпиричен опит в това? Да, без никакво съмнение процента на нарастване на интереса е двуцифрен, над 10%. Това, което можем да кажем отново, ако се върнем към икономическият прочит и параметрите на туристическата индустрия, е, че тя е от малкото сектори в страната, които имат потенциал за нарастване, например, двойно. Колко сектори имаме успешни, които обаче в голяма степен са постигнали максимума на възможностите от гледна точка на работна ръка, от гледна точка на капацитет за производство, от гледна точка на инфраструктура. Те може би работят успешно, но могат да увеличат своя потенциал с 2, 3, 5, 8%. При туризма съществуващата инфраструктура би дала възможност ние да удвоим от онези приблизително, да ги наречем, 10 милиона туристи годишно, които посещават България, те биха могли да станат 17-18 милиона, защото за това има създадена инфраструктура. Частните инвеститори са изградили хотели, комплекси, ресторанти. И тук вече идва мястото на държавата, която трябва да си свърши работата и да ни осигури средствата за това. Еврото, достъпност, летища, пътища, инфраструктура. Абсурден е разговора за някаква магистрала Хемус, която се превръща в явление сравнимо с халевата комета. Абсурден е разговора за магистрала Тракия, която няма от точка А до точка Б възможност да я преминеш, без да влезеш в ремонти или в някакви задръствания. Изобщо неспособността на обществото и на управляващите в най-голяма степен да управляват публичния ресурс и публичният интерес започва да се превръща в едно плашещо явление. Ние трябва да погледнем, че когато някой иска да направи нещо, мобилизира всичките си сили да го постигне. А при нас се получава обратния ефект. Мобилизират се всички усилия как нещо да не стане. И тъй като в крайна сметка смисъла на всяко усилие в това как ще подобри живота на гражданите, целият разказ трябва да бъде свързан с това. И всички примери, и всички образи трябва да бъдат свързани с това. Много дълго време се говореше за, и не знам, може би още стои на дневен ред този въпрос, изграждането на национален бранд, конкретно за България като туристическа дестинация. В момента как изглежда този бранд? Какво говори на света бранда дестинация България? Благодаря ви за този въпрос, защото той е ключов. И се връщаме от началото на нашия разговор за вторият аспект на туризма, свързан с емоционалният разказ. Туризмът се възприема през сетивата. Запомняш едно място или преди всичко избираш едно място и след това го запомняш заради начинът, по който мирише, начинът, по който изглежда, цветовете, вкусовете, храната, виното. Помислете си, когато отидете някъде, дали първото, което ви прави впечатление е вкуса на виното и на доматите, или е пещерата, която се намира на примерно 3-4 км от вас. Тоест, възприятията през сетивата имат нужда от своят емоционален, маркетингов и рекламен разказ. Той е много професионален при това. Не случайно споменах Румъния. Те успяха да създадат своят разказ. Какво имаме ние в България? Имаме 100 национални туристически обекта, имаме 40 000 културно-исторически, природни и не знам какви забележителности. Имаме някакви огромни дадености, цифри, изброяваме, повод са за някаква гордост и патриотизъм. И какво нямаме? Нямаме държавна политика, която да се умее да идентифицира най-значимото като символ. Дали е розата, дали е перперикон, дали са траките, дали са родопите. Ето тук е прекрасният пример на вашите колеги от Стандарт Медия, които работят върху това и вече създадоха като пилотен проект бранд Родопи. Събраха цялата автентичност на Родопите с цялата специфика, с всички онези измерения, които могат да докоснат сърцето и могат да разкажат на всеки защо е
незабравимо да отидеш там и да го усетиш, и да го запомниш, и да бъдеш отново там. Но когато говорим за държавната политика, тя изглежда последният начин. Когато кажем Акропола, ние знаем, че той е в Атина. Когато кажем Колизеума, ние знаем, че той е в Рим. Държавата си е свършила работата. Превърнала е своето природно, културно-историческо, археологическо наследство в туристическа атракция от световна величина. Необходимо е българската държава през Министерството на туризма с огромен финансов ресурс и с интелектуален капацитет да успее да формулира и да конкретизира няколко значими за българската история и култура обекти, които да превърне постепенно в европейска и в световна атракция. Тогава ще сме си свършили работата като държава. Благодаря ви за този коментар. Да се надяваме, че покрай всичко останало и покрай всички дебати за това какво ще се случи, какво няма да се случи с присъединяването към еврозоната, все пак, ако не друго, поне като дестинация България да спечели от целият този процес. Полина Карастоянова. И аз ви благодаря на всички. Успешен ден. Благодаря.